Ето ни вече с един особено любим мой продукт. Това е Samsung серия 9. Само че 15-инчова версия, 13-инчова вече сме ви показвали и в unboxing, и в ревю на Laptop.bg. Тук вече имаме с Windows 8 операционна система. Не е тъчскрин, както виждате, но клавиатурата ще е пригодена за Windows 8, с този бутон идва. И естествено това, което съм ви показвал, което сме говорили в Laptop.bg, всъщност има известен лаг в момента, но не знаем докъде ще спре това, май го засилих повече отколкото трябва. В случая съм склонен да обвинявам Microsoft, а не Samsung. Ами това са много леки, много тънки, много здрави устрабуци. Като са 15-инчови, има и 13-инчови модели, в България още не се предлагат, но да се надяваме, че скоро ще ги има. Можете, разбира се, да научите повече за тях на newslab.bg, където сме публикували ревю на такъв тестов модел. Алуминиев корпус, много здрав и естествено много лек. Ах, тук нещо изпука, може би го щупих, но да кажем, че по-скоро не съм. Виждате го, държа го свободно с една ръка и с два пръста. Малко трудно се отваря, ето това е проблем, който забелязвам в момента. Малко е трудно да се отвори, но да кажем, че до някъде е нещо преодолимо. Много лек. Ами това е.